верата на кариери в офиси. Страхливци неспособни да сменят кружките в хола си. Често против удавене, чакаме чужди пояси. Колко криво разбран си да искаш да сменяш пола си. Много момчета курнази говорят на мана жена си. 2017-та големеят в усвоени тераси. И не че съдя някой, просто давам паузата на каузата да бъдат някой. Стават всичко друго, но пък не и тях самите. И най-страшното за тях е да остана с тях самите. Видял се с лев малко, виждал съм те по-зле. Живота е вечно влизане и излизане от подлез. Не знаеш какво те чака, свежа среща с позната или протегната ръка на някой трипав просек в мрака. Накосан сме от краха, нищо не значи гряха. Кръстиш се пред църквата, прекрачвайки и прага. Усещаш ли утеха там, като разговаряш с Бога? Или пък се чувстваш, сякаш чакаш еднорога? Навярно грешник съм и аз, отричайки пророка. Но без да ви успорвам, тъй да вярвам, аз не мога. Живея в безверие, изгубил съм доверие. С тежка кашлица започвам моето ежедневие. И някак сякаш се ми тая, кой ще реже паеш тон. Спокойно пак затварям аз очи накрая. Танцуваш северняк, се бие с пътната покривка. Коли по мир проправят път по снежната обвивка. Умът горещ разтапя, мисли плаче за почивка. Спокойно казвам и си вдигам погледа с усмивка.